примерно за Русия темата на всеки му е ясно за какво става. Това е дума, където и да отворите, каквото и да... Повечето медии, разбира се, ще видите оплюване на Русия от глава до пети и така, като че друга гледна точка няма и като че всичко е вече от черно по-черно, което е смешно, разбира се, защото особено при днешните така, средства за информиране, човек може да всичко да види и всичко да разбере, включително от CNN, например, неща, които от нашата телевизия няма да видим, но в CNN ги показват. Не говоря вече за руски или други телевизии. Да, където нещата могат да бъдат от източника. Точно така е. И затова ми се струва така и още нещо трябва да кажа, че да, интернет пространството създава тези възможности. Значи и блогове да се правят, и нови сайтове, и агенции информационни, по-разнообразни. Но това, знаете ли, първо, колко